ДПС, БСП и така нататък. Трета серия ще участвате. Тогава метал общността и тя подкрепя. Иска свалянето на всички. Днеска сте най-интелигентни. По плакатите днеска сте наистина вече просто на най-добрата тема сте застанали вече. Вече не сте за тока, нали, майка, да гледам? И за тока. И за тока сте, ама май сте по-сериозни вече. Кажи нещо. Какво да кажа? Политическата класа в България, погледни, вътре, събрана на едно място. Има ги хора. Приказни. Нашите герои. Ужас. Съсипаха ни живота. Нали? С какво ще пълним с тях? Така предполагам, че трябва да се случи. С асфалт. С парчета асфалт. Нормално, издупки. Толкова пари за асфалт са дават. Един контейнер при могат да напълнят. Да, и после радва се, че си на линия. И днеска да много опазим. Днеска трябва да го опазим от мутрите на Тим. Той днеска слиза от властта. Кой се записва? Нали, да, това Бе, той тимаджиите няма да го пуснат, бе. Бойко му казал, айде. Златна кокошка име той, златна кокошка. Днеска трябва да опазим дядото, че предния път много лошо. Ние го пазихме, ама до едно време. Нали? Ядосаха са нещо, тимаджиите се ядосаха май. Не знам кой е, ама... Или на Може кмет. възрастен човек да постъпваш така само. Нали? Кой е този, че не мога да... Кмета на Варна. Той няма толкова много коса. Той не е толкова хубав. Да, малко сме се оляли. Извиняваме се. И черна Много боя коса. си изразходвали. Да, и черна. Не заслужава проект. Да. Правилно. Понеже политиците се правят от известно време, че не чуват какво им се говори, аз ще го кажа по този начин. Всички градове в страната се обединяват няколко искания и това е основно. Господа политици, хората искат от вас преди да напуснете работата, защото тя не дойде даром. промените Българският народ реши сам и да докаже на безпристрастната това е основното, история, което трябва да се че направи. е Защото допуснала реда в момента несправедливост. няма ред, който да го промени. Дълго, много дълго се бори българският народ. Първото и основното беше за прекратяване договорите с ЕРП-тата и връщане собствеността на държавата. Обявихме готовност за гражданско неподчинение. Минаха 2 седмици от тогава и едва вчера започнаха проверки в ЕРП-тата, но нас никой не ни кани гражданите. Намалението на тарифата на тока, обявено за 1 март, тази година се отложи за 5 март. Ето защо обявяваме гражданско неподчинение от днес 3 март, изразяващо се в неплащане на сметките на ток, и призоваваме всички варненци да подават жалби до Енергопро за преразглеждане на сметките им, докато има такива жалби да не се плаща тока и докато не се преразгледат. Освен това, според специалисти, ако стартира незабавно процедура за пускане на 3 и 4 блок на АЕЦ Козлодуй, ние ще имаме достатъчно ефтин ток за българите и тогава тарифите ще могат да спаднат с 50-60%. Процедурата трае само 2 месеца и трябва да се иска от Европейския парламент да се отвори 3 и 4 блок и да се продава на българите ефтин ток, а микса да се изнася за чужбина.
Затова Варна обявява гражданско неподчинение и няма да плащат сметки си за то. За да бъде обаче все пак защитени, всеки, който се реши на тази стъпка, нека да подава жалби. Жалби, може и индивидуални и колективни. Докъде жалбата? Той е Енергопро. Няма значение. Те в момента са в процес на проверка. И искам да обявя, преди да съм дал думата на другите желаещи да говорят, маршрута за днес. Маршрута ще бъде от тук по 8-ми Приворски полк до барелефа на Левски, където ще положим венец, тъй като Левски е символ на нашата свобода. Оттам ще продължим по булевард Левски и ще спрем на кръстовището пред ВИК, защото това е другия монополист, който трябва да съборим. След това ще продължим по Отец Паисий и по булевард Сливница ще се върнем обратно пред общината, за да скандираме пред кметството. И една информация: от днес ГЕРБ сваля доверието си към кмета Кирил Йорданов. Само искам да призова всички, които искат да говорят, нека да бъдат достатъчно кратки, защото днеска е празник, все пак празник на свободните българи. И всеки иска да се изкаже, заради това да са кратки, конкретни и пак поздравявам всички българи. Честит 3 март на всички! Датата 3 март отбелязва възкресението на един народ, който близо 500 години беше без своя политическа, духовна свобода. Тази свобода се унищожава. Днес мафията унищожава свободата. И кого ще победим всички ние? Кого ще махнем? Долу мафията! Извикайте всички! Долу мафията! Долу мафията! Кога ще настъпи свободата? Ние трябва да си извоюваме свободата! Свобода! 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 Да, ние излязахме за монополите. Да, ние излязахме за социалната корупция на тази държава. Да, ние излязахме 10 март. Но нека всички да се обединим. Сами днес да се освободим и да продължим освобождението си до край, до победата. Защото нас са ни освобождавали, но днес е в нашите ръце освобождението. Ако вие не тръгнете да се освободите днес, няма кой да ви освободи. Вънкащите сили гледат само как да ни стъпчат. Затова моля всички, Българио, за тебе те обряха. Една би ти майчите за тях. И твоето име, докато шептяха, умираха без страх. Нека всички за България, срещу монополите, една страна, един народ, една държава. Това е нашето мото. Долу на всички, които ни грабиха до сега. Да живее Търновската конституция! Приятели, преди 135 години изгонихме едни душмани. Сега ще изгоним другите душмани! Приятели, насякъде са изпратили слугите, за да ни обясняват как няма да успеем. Благодарим, не ги желаем да се тръгват. Искаме нови хора с чисти сърца и с огнени мечове. Искаме целият народ е обединен около едно искане и това е пряко народовластие, контрол на властта и долу на всички монополи и концесии. Да пребъде православна България! Амин! Его Иванов.
Я дай тромбата. Събуди се народа, бе! Събуди се народа, като гледаме! Браво! Кирила! Курва! Кирила! Я отворете го! Отворете плаката! Благодаря. Дай му една ръка. Това искам аз. Ако сте от телевизия, кажете, че аз съм един от гражданите, които знаят какво искам. Аз знам какво искам. В основата на доброто бъдеще това е икономическото положение, състояние на българина. Честит празник! О, честит празник! Пуснете му слеер на човека.
Живи България! Живи здрави! Али бе, али! Без нас на къде? Да спираме. Кой искаш да спре? Честит празник. Честит празник. Снимай, добре, снимай.